Здравейте, приятели! Днес ще се чуваме само по скайпа и по това, което ще ни запише тук приятеля, за да можете да видите поредната лекция по Гарет Найт. Лекцията се казва Дървото на живота, понеже това е трета точка от книгата на Гарет Найт, Кабалистичен символизъм. Но съм сложила под заглавие Пролет, защото това е злободневната тема за днешния ден. Актуалната. Предлагам всяка сутрин в 9 часа всички, които изучаваме Кабала, да спазваме това, което учителя Бен Садоно ни е дал като превенция срещу по-специални събития. И това е да казваме Псалм 91, Псалм 123, Добрата молитва и Господнята молитва. Нека всяка сутрин това да го правим не просто за себе си, а за всички. И виждате, че в момента е на изпит не просто един град, една държава, а всъщност цялото човечество. Тоест, предстои един качествен скок да направи цялото човечество в развитието на своето съзнание. Тук съм ви дала Псалм 91, сега аз няма да го зачитам, защото вие всички можете това да го правите и няма как в момента да го направим заедно. Освен това, след Псалма е добре това, което сме говорили, да се изброяват имената на Бога. Това ще го зачита, за да ви го припомня. Значи, представяме си как в седма чакра се свързваме с кетер на своето тяло или венеца на тялото ни и казваме Ехие, Ашер, Ехие, увенчай ме с венец. Отиваме в лявата страна. Към лявото око насочваме енергията и казваме Ях, дари ме с мъдрост. Към дясното око Елоим, Хаим, Елова, дари ме с разум. Отиваме към ляво рамо Ел, с дясната ръка на неговата любов направи ме велик. Отиваме към дясно рамо, движим се по пътя на светкавицата. Елоим Гибор, опази ме от ужаса на неговата присъда. След това отиваме в слънчевия сплит и казваме Елоа Вадаат Адонай, с неговата милост дари ми красота. Отиваме към ляво бедро. Елова Адонай, Адонай Цаваот, бди над мен вечно. След това отиваме към дясно бедро. Елоим Цваот, дари ме с блаженство. В сакралната чакра, Шадай Елхай, направи договора му моя основа. И накрая, там където са събрани двата крака, представяме си изливането на цялата енергия. Адонай Мелех Хахарец, отвори устните ми и устата ми ще говори в Твоя възхвала. По този начин ние призоваваме висшите сили да помогнат не само на нас, а на всички, които са около нас. И миналия път ви дадох някой от дадените ни като напътствия от Югананда, как всъщност да работим
върху себе си, когато имаме някакъв здравословен проблем. Тук съм ви записала една негова мисъл. Божествени татко, научи ме да те помня в мизерия или благоденствие, в болест или в здраве, в невежество или в мъдрост. Нека да отворя моите затворени очи на неверие и да видя Твоята мигновенно лекуваща светлина. Това са утвърждения, които, слава Богу, са притежание на Бялото братство в България, благодарение на Христо Маджаров. Няма ги преведени като и издадени като книга, но ги притежаваме. Те, с които знаят английски, могат да се изиска тази книга с утвърждения на здравословни утвърждения на Йогананда на английски по някои от сайтовите. Друго утвърждение, което според мен в момента би ни помогнало, е: Божествени татко, аз съм възобновен и подсилен от Твоята животворна енергия. Лечителната сила на духа строи чрез всички клетки на тялото ми. Аз съм направен от единното, всемирно, божествено вещество. Татко, ти си в мен, аз съм здрав. Учителя ни е дал също метод как да възпитаваме своите клетки, така че те да вибрират на честотата на здравето. Като е казал, че всяка сутрин трябва да казваме по 10 пъти думата здраве. Самото изричане на думата здраве подобрява вибрацията на цялото ни тяло. Можем, ако решим, който иска, да обходим отново сефирите по тялото си, както когато казвахме имената на Бога, 10 пъти да казваме думата здраве, думата радост и думата любов. Това всъщност ще увеличи енергетиката на нашите тела. Какво представлява вируса? Аз не съм вирусолог и не мога да ви обяснявам. Има достатъчно обяснение и по интернет, и по телевизията. Но в една от своите книги Лучев обяснява, че учителя им обяснил какво представляват бактериите и вирусите. Че това е един свят, съвсем самостоен. Малко наляво. Наса. Да ви казва телефона малко. Така? Да. Така? Mm-hmm. Добре. Значи, извинявайте, малко си изгубих мисълта. Паралелен свят. Учителя е обяснил, че човечеството чрез грехопадението е навлязло по погрешка в един паралелен свят на тези бактерии, вируси, на които сме им сложили различни имена. Ние за тях сме хранителна среда. Сега говори се, че този вирус е изкуствено създаден, но дори и да е изкуствено създаден, той пак е с определена вибрация и чувство. Ако ние излезем от нишата вибрация, т.е. на страх, на ужас, на всички отрицателни качества, които притежаваме, т.е. ако ние излезем от нишото аз, както казва учителя, от нишата душа и се свържим с висшата душа, тогава ние ще вибрираме на частота, която е невидима за вирусите и бактериите. Но понеже всеки един от нас има грижи, било финансови, било здравословни, трудно е да поддържаме тази вибрация. Затова,
колкото пъти на ден се сетим, добре е да казваме молитва, която идва отвътре, да благодарим, защото думата благодаря е с най-мощна вибрация в български език, да казваме думите здраве, любов, радост, защото това са мантри, които повишават нашата вибрация. Учителя в беседата «Дървото на живота» от 14 април 1940 година ни обяснява: мнозина търсят Господа отвън. И това не е лошо. Но трябва да знаете, че докато не намерите Бога отвътре в себе си, отвън не може да го намерите. Христос казва: никой не може да дойде при мене, ако Отец ми не го привлече. И никой не може да отиде при Отца ми, ако аз не му покажа пътя. Този, който ще ни привлече, и този, който ще ни покаже пътя, представят дървото на живота, при което трябва да отидем. Христос казва: това, което Отец ми е научил, това ви говоря. Значи, това, което Той ви е научил, това е истината. Не роптайте против това, което сега имате. Вие се оплаквате от живота. Не се оплаквайте. Научете се да се радвате на страданието. Виждате колко е актуално това, което е говорил учителя през 40-та година за сегашния момент. Дървото на живота, така както учителят тук обяснява, това е разширеното дърво на живота, което се нарича още стълбата на Яков. Кой е Отец ни? Това го учихме. Това е Кетер на Брия или Тиферет на света, на Божествения свят, на света Ацилут. А къде се намира Христос? Христос се намира в Тиферет на Брия или в Кетер на Етира. Той е Месията. Пътя нагоре е само когато минем през Христовите таинства. Като момента, в който сме сега, настъпването на пролета, е шанса да направим тази връзка с Христовото съзнание. И учителя обяснява, пак в същата беседа: когато Христос казва «Един е вашия Отец», Той подразбира дървото на живота. Като влезем в този живот, ще бъдем при този единния, който е жив. Това е вечният живот. Апостол Павел казва какво ще стане с сегашния порядък. Какво ще стане? Ще стане това, казва учителя, че ще излезете от гробовете си, ще излезете от дървото на познаване на доброто и злото и ще влезете в дървото на живота. Тази е идеята, която е поставена в стиха «Това е живот вечен», да познаят Тебе, единнаго, истинаго Бога и Христа, когото си проводил. Тази формула, дадена още от Христос и дадена също и от учителя в школата му, трябва винаги да ни съпътства в живота. И учителя продължава: това е божественият живот, който е запален във всеки едного във вид на малко пламъче. Като го погледнеш, казваш: какво може да стане от него? Това пламъче ще създаде твое ум и твоето сърце. Върху това пламъче почива бъдещето твое щастие.
За какво пламъче говорим? Учихме, че човек в своето развитие е минал през минерален тип съзнание, през растителен тип съзнание, животински, и сега е момента вече да издигнем съзнанието си, т.е. да запалим нашето пламъче и да се свържем с Христовото съзнание, с Божествената си душа, с нашия виш аз. За съжаление, повечето хора живеят в нищата душа, която е подвластна на всички недостатъци, които носи човечеството. И виждате, че по един или друг начин висшите светове искат да ни събудят. Това, което се случва, това страдание, което е за цялото човечество, е да ни накара да се замислим правилно ли живееме, правилно ли сме ориентирали нашите цели в живота, кое е най-важно. И виждаме, че най-важно е всъщност самия живот. Но за да имаме живот, трябва да имаме любов, трябва да имаме милосърдие, жертвоготовност. И точно в такива тежки моменти това можем да го постигнем с по-голяма лекота. Защото иначе, увлечени в игрите на живота, не разбираме кое е най-ценното за нас. Ще започна с автора Гарет Найт. Той казва така, че кратко ще представи дървото на живота. Ние вече по различни начини сме учили за отделните сефири, но сега ще се запознаем с начина, по който всъщност по който този автор ни запознава с дървото на живота. Той казва, дървото на, значи, за тези, които следят книгата, това е на страница 27, глава 3. Дървото на живота се състои от 10 сфери плюс една невидима, 11-та, или както казваме, това е даат. Виждате дървото на живота с 10-те сфери. Даат, понеже е невидима, не е показана, но се намира на 13-я път. И освен, че имаме 10 сефири, казва автора, имаме и 22 пътя. Т.е. всички пътища, които свързват отделните сефири, си имат свои номера и те са 22 на брой. По принцип, в еврейската кабала се казва, че има 32 пътя, като самите сефири също са обявени като пътища. За препоръчване постоянна справка, казва Гарет Найт, с основната диаграма. А още помощ ще получите, като изготвите допълнителни диаграми и разполагате върху тях по-нататъчната информация. Целта е да се постигне добро полагане на основната диаграма в подсъзнанието. Затова това вече е мой опит. Аз, примерно, във всяка една стая съм си сложила дървото на живота. Така че, откъдето и да мина, дървото на живота да е пред мен и аз да имам постоянна връзка с него. В един момент това дърво оживява вътре в нас и усещаме енергетиката на всяка една сефира вътре в собственото си тяло. Гарет Найт казва така. Целта е да се постигне доброто полагане на основната диаграма в подсъзнанието, като упоритата съзнателна работа и размишление над символа е единствения начин това да се направи. След като веднъж тази основа бъде добре положена към формирания психичен образ в подсъзнанието, може да се добави всякакъв по-нататъчен символизъм, където той след известно време ще заеме своето място в съответната подходяща нему част от дървото. И с това ще разкрие своето значение и връзка с символизма, усвоен
преди това. Тоест, глифа на дървото на живота всъщност представлява посвещението на западния окултизъм, защото всяка една сефира представлява определена добродетел. И само когато изработим тази добродетел, ние можем да се свържем с енергетиката на тази сефира. Дървото на живота е символ на човешката душа във Вселената, казва Гарет Найт. Както се казва в Библията, Бог направи човека по свой образ и подобие. И тук съм ви дала една схема на Адам Кадмон, като в него виждате, че са разположени отделните сефири по един начин, по който са разбирали в средновековието. А схемата, другата, която съм ви дала, е всъщност дървото на живота, представено в четирите свята. Като виждате, че макрокосмоса и микрокосмоса има идентични дървета на живота. Така че, което е валидно за структурата на душата и тялото на човека, е валидно и за душата и тялото на Бога, т.е. на Вселената. По такъв начин дървото може да служи като средство за философско и психологично изследване. Например, света е цира. В макрокосмоса това е дървото на формирането. Това е дървото, където всъщност се намират всички ангелски кохорти. В същото време в микрокосмоса света е цира. Дървото на формирането, това е психичното дърво на човека. Така че винаги, когато говорим за дървото на живота, трябва да уточняваме дали говорим за макрокосмоса или говорим за микрокосмоса. Сефирите или сферите са етапи в излъчването на Божия дух или еманациите на Божия дух. Или на духа на човека в неговото развитие от битието му на ноумен до изграждането му като физически носител в света на феномените. Ноумен, това е същността на човека, когато още няма физическа форма. Всяка сефира представлява степен от пътя, която остава да съществува като център на сила, след като е създала себе си и после прилива, за да образува следващия център. Значи това сме го учили, че всъщност всички сефири са представители на Бога и няма повиша или по-ниша сефира. Но всяка сефира съдържа част от Бога, която всъщност ние трябва постепенно да усвоим. Затова винаги енергията се спуска от короната, т.е. от Кетер, към Хохма, след това към Бина, Хесет, Гебура, Тиферет, Нецах, Хот, Есот и Малкут. Или това е всъщност светкавицата, така наречения символ светкавицата. Тук виждате, че той е очертан от един френски кабалист. Всеки символ върху кабалистичното дърво изразява някакъв космичен фактор или сила. Когато се концентрираме върху този глиф, установяваме контакт с тази сила и постепенно установяваме единство с нея. И тя оживява в нас. По принцип, сефирите са макрокосмични и това са обективни енергии, а пътищата се наричат микрокосмични и те са индивидуални. Всеки по различен начин усеща пътя. Сферите са създадени в цифров ред, като Кетер е първа сефира,
Хохма е втора сефира, Бина е трета сефира, Хесет е четвърта, Гебура пета, Тиферет шеста, Нецах седма, Хот осма, Есот девета и Малкут десета. Като Даат се смята за 11-та несефира. И това, както вече казах, е изобразено чрез светкавицата, която символизира божествените еманации на инволюцията. Глиф, спускането на мощта, се нарича още светкавицата. Глиф в смисъла, използван в западния окултизъм, е картина, която изобразява някаква идея или идеи. Учението за мистериите е облечено в картинна форма, тъй като това е единственият език, който подсъзнанието разбира. Щом десетата сефира означава цялото физическо битие, включващо и тялото на човека, може да се добие известна представа за широкия обхват на целия символ на дървото на живота. Освен това, когато изучавахме дървото на живота според това как го е преподавал Михаил Айванхов, Омра, тогава той ни обясни, че всяка сефира притежава по 5 аспекта. Като всяка сефира, ето тук на тази схема Михаил Иванов ги е показал нещата. Значи, всяка сефира има име на Бога. Примерно в Кетер той е Ехие. Това обаче представлява духа на сефирата. Самата сефира има име Кетер. Това представлява душата на сефирата. Освен това, всяка сефира има архангел, който представлява нейния разум, както архангела на Кетер е Метатрон. Има и ангелски чин, който представлява сърцето на сефирата, и това е Хайот Хаходеш, което преведено на български е свещените живи същности. И разбира се, притежава и планета, носител на тази енергетика, т.е. физическото тяло или мундиалната чакра, като тук вече различните кабалисти, специално за Кетер, са на различни мнения. Според еврейската кабала, това са първичните вихри или на еврейски решит Ха Галгалим. Но според Халеви и според Михаил Иванов, носител на тази енергетика е планетата Нептун. А пак има така същата разлика и за Хохма, като според еврейската наука Кабала, това е зодиака или Мазалот, но според Халеви и Михаил Иванов, това е планетата Уран. Като някои смятат, че Даат, носител физическо тяло и мундиална чакра на Даат, е планетата Плутон. Планетата Сатурн е носител на сефирата Бина, а планетата Гебура е Марс и тя е носител на енергиите на Гебура. И виждате, че в момента това, за което говорят всички астролози, че имаме този квадрат между Сатурн, Плутон и Марс. Виждате, че всъщност, ако погледнем от кабалистична гледна точка, това означава, че човечеството като цяло трябва да издигне своето съзнание и да се движи в лявата колона в момента, която е колоната на строгостта, и то между сефирите Гебура и Бина. Тоест,
Ние трябва да имаме дисциплина, за да можем да преминем през тези изпитания, които са дадени на човечеството. Да, това е познанието, т.е. трябва да имаме добро познание, за да се справим с ситуацията, през която трябва да преминем през следващите два месеца. Автора казва, че в допълнение към глифа на светкавицата съществува още един основен символ, който може да се насложи върху дървото. Това е глифа на колоните на проявлението. Ето тук съм ви го дала. Тоест, дървото на живота може да се разглежда и като три колони. Мъжка, женска и колоната на равновесието. Като мъжката колона е колоната на милосърдието, женската колона е колоната на суровостта, като дясната колона, мъжката, се нарича още бялата колона, колона на силата, якин на еврейски. Тя е активна и в нея се изразява елемента огън. В нея влизат сефирите хохма, хесед и нецах. Лявата колона, колоната на строгостта или още колоната на формата, тъмната колона, е наречена боаз. Тя е отрицателна и пасивна и е изразител на елемента вода. В нея влизат сефирите бина, гебура и хот. Средната колона, колоната на равновесието, на благостта, това е пътя, по който се уравновесяват страничните две колони. И същевременно това е пътя на посвещение на мистика. Пътя на ученика или още пътя на стрелата, която води по права линия от осъществяването на дървота на живота в Малкут до неговия единствен извор Кетер. Това е директна връзка между въздух горе Кетер и земя долу Малкут. Кетер представлява духа, Даат, която тук не е начертана, е душата, Тиферет е ума, Есот е сърцето, а Малкут е физическото тяло. И до тук ще спра с Гарет Найт и да поговорим малко за идващия нов сезон. Защото всеки сезон носи със себе си съответна промяна в енергията, въздействаща върху човечеството по съвсем реален, макар и незабележим за нас начин. Ако човек се хармонира с природните цикли, това дава възможност за духовно израстване. В древните школи на Бялото братство, четиридневният период включваш края на един сезон, както сме сега, примерно вчера, 20-ти, настъпи астрологичната пролет. Днес, утре е 22-ри, това е мистичната, настъпването на мистичната пролет и 23-ти. Тези 4 дни са много важни, как ще ги прекараме, с какви мисли, с какви чувства, а също в някои школи препоръчват в тези дни или да сме само на вода на пост, или да сме на по-лека храна. Този интервал от 4 дни се нарича свещен интервал. Това е времето на пресичане на енергиите на двата сезона, при което се създава вихър, който изтънява завесата между Есот и Тиферет. Какво е Есот? Есот това е егото на човека, неговата личност, неговата ниша душа, нефеш още, както се нарича. А Тиферет, това е нашата индивидуалност, нашия виша, се Христово съзнание, няма значение как ще го наречем. В този случай, в тези 4 дни, пътя, който свързва двете сефири, 25-я път,
е възможно да се, извинявайте, да се измине с по-голяма лекота. Тоест, имаме шанс за трансформация. Знаеме, че през есента и през зимата е преобладаваща енергията ин. Пролетта и лятото преобладаващата енергия е ян, мъжката енергия. Така че става не просто промяна от сезон в сезон, а промяна в енергията на мъжка и женска енергия. Тоест, от периода, в който сме потънали дълбоко навътре в себе си, минаваме в период на активност, на приложение на това, което сме научили. Девизът на бялото братство е, че духът и природа, духът на човека и природата трябва да бъдат в хармония. Зимните сезони са предопределени да подкрепят специфични еволюционни нужди на човечеството. Затова всички школи на бялото братство от древността до днес са давали и дават методи на учениците си да усещат ритъма на природата и да се акордират с нея. Есента е време за сеитба. Казахме, влизаме в ин енергия. Зимата е пускане на корени. Пролетта е разпукване на новия живот. А лятото е време за жътва и за плодове. Тук съм ви дала една схемичка на дървото на живота с четирите сезона. Според китайската наука, лятото е разделено на две части. Време за жътва и време за плодове. Затова е изразено с пентаграм. Всеки един от сезоните, това сме го учили, само припомня, е свързан с защитата на определен архангел. Зимния период, знаеме, че е под закрилата на архангел Габриел. Пролетта е свързана с сефирата Хот с архангел Рафаел. Лятото е свързано с земята, с архангел Уриел, а есента е свързана с Тиферел, с архангел Михаел. 22 март или 9 март е деня на равноденствието и има такава беседа на учителя преди 100 години, Ден на равноденствие, извънредна беседа, като учителя сутринта държи едно слово, а вечерта държи втора беседа в 8 часа. Но тогава е било 9 март. И учителя казва, 9 март е символичен ден. Символите придобиват значение само когато се изтълкува и разбере вътрешния им смисъл. 9 март е ден на равноденствието. Ако се каже просто 9 март или равноденствие, няма смисъл. Преданието казва, че 9 март е ден на равноденствието, когато човек бил създаден, т.е. роден. Този ден бил петък и тогава е имало равноденствие. Тук съм ви сложила една схема на равноденствията и слънцестоенията. Имаме пролетно и есенно равноденствие и зимно и лятно слънцестоение. Това са четирите кардинални празника на бялото братство. Ще продължим с части от беседата Ден на равноденствието, която ви казах, че учителя е изнесъл преди 100 години. 1920 година, той обяснява, равноденствието на човека е възлизане на слънцето от юг към север. Север е нагоре, а юг е надолу. От времето на Христа,
човек е започнал да еволюира. Тоест да се качва нагоре към Бог. Ако можете да ознаменувате 9 или т.е. 22 март като ден, в който скритите божествени сили във вас започват нова еволюция към Бога, това е равноденствие или минаване от едно състояние на битието в друго. Равноденствието в нас е в човека най-хубави мисли и желания. От този ден, обяснява учителя, скритите семена в земята започват да никнат, да растат, да цъфтят и да пръскат своето благоухание. И човек без Божествения дух е като черната земя. За такъв човек се казва, че е студен, мрачен, лишен от всякаква красота. Щом Божественият дух, т.е. скритите сили в него, почнат да се изявяват, всички семена, треви, цветя започват да никнат, растат и цъфтят, т.е. да се обличат в различни цветове. Така човек става красив. Човек не може да бъде красив, докато Божественото слънце не изгрее в него. Както слънцето иде от северното към южното полушарие, т.е. от единия полюс на битието към другия, север означава истината, а още и смъртта. Юг означава добродетелта и живота. И на дървото на живота добродетелта е в Малкут. Трябва да издигаме съзнанието си към Тиферет, който е на север. Защо казва учителя, че това е и смъртта? Защото това ще го учим по-нататъка. Пътя, който свързва сефирата Ницах и сефирата Тиферет, е в западната традиция. Там е поставена картата Таро на смъртта. Защо картата Таро на смъртта? Защото докато човека живее в индивидуалността, която се намира в долното лице на психиката, или изработва само качествата на личността, той всъщност е подвластен на абсолютно всички ветрове, които по един или друг начин определят нашия живот. Но когато изработи безкористие, за да може да се свърже с Христовото съзнание, той трябва да умре за своята личност. Тоест, да може да казва не моята воля, а твоята воля, Боже. Той вече става от живее в света, но не е от света. Тоест, тук не става въпрос за истинска смърт, а става въпрос за това да подчиним личността на индивидуалността. И затова учителя, така можем да разберем и думите на учителя, че докато не умре, човек не може да живее. Ако не знаем тези определения от кабала, няма да можем да си обясним тези думи на учителя. Тоест, човек трябва да умре за нишата душа, за нишото в себе си, за да може да живее като човек, да има връзка с Христовото съзнание и тогава той ще живее не в нишата душа, а в висшата душа, която представлява триъгълника Тиферет, Гебура, Хесет. И ще живее по линията на своята съдба. И учителя казва, това е закон. Животът започва първо със смъртта. Това е противоречие, но факт, който се проверява в самата природа. Това вече до тук беше цитата от учителя. Пролетното равнодействие повдига вуала между физическото и духовното и дава шанс за възкресение на готовите. Кой вуал всъщност се повдига при пролетното равнодействие? Казваме, че между сефирата Тиферет и сефирата Есот
имаме завеса, завесата на храма. Точно този вуал се повдига и ако ние в този момент сме будни, можем да направим трайна връзка със своето висше аз. Основният импулс в този сезон е творението. Импулс, който тласка съзнанието ни да се издига нагоре. Пролетта е времето, когато съзидателните сили, които сме придобили през зимата, могат да се изявят, за да поставят началото на нов свят от възможности за всеки тръгнал по пътя на самоусъвършенстването. Затова от Атлантида още непрекъснато тези празници на природата са празнувани по един или друг начин. И всъщност учителя, когато говори пред сестрите във Великата майка, казва, че точно на 9 март заедно с сестрите той ще слезе долу и ще изживеят малките мистерии. Какво значи да слезем долу? Да слезем долу до нишата си душа и да я освободим от оковите на егоизма, на егото и да я повдигнем към Тиферет, където е нашето висше аз. Затова са се организирали ежегодно малките мистерии всяка пролет, докато големите мистерии, които вече свързват душата с духа, са на 5 години веднъж и са при есенното равноденствие. Със стъпването на Слънцето в Овен се започва един нов цикъл в органичния живот на северното полукълбо. Как ние ще го осъществим, зависи единствено и само от нас. Казахме, че архангела, на който е владетел на сезона пролет, е архангел Рафаел, архангела на лечителството. Той е ангелът на блясъка, на красотата и живота. Той помага на хората да свържат сърцето и ума си в лечебния процес. Тоест да се свържат двете сефири Хот и Нецах, за да се направи прехода към сефирата Тиферет. Първоначалната информация за Рафаел идва от халдейската традиция. Той е един от тримата архангели, които са споменати в Библията. През епохата Риби, пазител на свещения Граал и на сефирата Тиферет е бил архангел Рафаел. Но през средните векове мястото на архангел Рафаел е заето в Тиферет, е заето от Михаел, а Рафаел се отегля в сефирата Хот. Той работи за пробуждане на човешката душа. Помага на всеки търсещ своята истинска духовна същност да я открие, като му показва пътя, по който може най-добре да я изяви през настоящия си живот. Той е архангела на науката, на знанието и е бил учител на Исаак. Той ни учи на доблест и дарява човечеството с познание и изящество. В Зухар Рафаел е натоварен с лечението на земята и, както се казва там, чрез него, земята осигурява убежище на човека, когото той също лекува от болести. Затова при болест е добре да призоваваме на помощ архангел Рафаел. Тоест, в днешните времена архангел Рафаел може да бъде наш помощник в справянето с вируса, който е изплашил цялото човечество. Добре е през пролетта, при изгрев слънце, да призоваваме архангел Рафаел да ни подкрепя в духовните ни търсения и практики. От слънцето всяка пролет
иде една нова вълна. Затова, независимо колко е тежко на всеки един от нас, положението, в което се намираме, независимо от това, че непрекъснато сме заливани от лоши новини, трябва да знаем, че страданието, което сега е дадено на човечеството, е за добро. Защото е казано в Библията, че и един косъм не може да падне от главата ни, ако Бог не разреши. Така че на всеки ще му бъде дадено според вярата му. На 22 март 1934 година учителя говори в беседата «Разумното разбиране», че 22 е денят на равноденствието, началото на пролета. Всички посрещат слънцето, радват се, пеят. Дошъл е първият ден на пролета. Като посрещна слънцето, човек трябва да има идея за това. Слънцето е емблема на великото начало в света. То обикаля земята, минава от северното в южното полушарие. Когато слънцето е в южното полушарие, великият слиза на земята. Когато слънцето е в северното полушарие, той се връща в своя свят. Тогава пък ние отиваме при него, в божествения свят. Тоест нашата задача от тези дни нататък, за 6 месеца е да издигаме съзнанието си нагоре към Бог. Дали слънцето е в северното или в южното полушарие, обяснява учителя, любовта и истината трябва да бъдат достояние за нас. Следователно тази година трябва да изучавате и да прилагате любовта и истината в живота си. Само така ще станете свободни хора. Пак в същата беседа учителя продължава. Мнозина мислят, че са свободни, а при това се безпокоят от много работи. Докато ви безпокоят една мисъл, едно чувство или една постъпка, вие не сте свободни. Докато ви безпокоят децата, слугите, хората около вас, вие не сте свободни. Докато ви безпокоят студа, горещината, вие пак не сте свободни. Човек трябва да стане господар на всичко вън и вътре в себе си. Рекох, за да стане господар на положението, в което се намира, човек трябва да мине през известни ограничения, през големи напрежения, да се блъсне в нещо, за да се пробуди съзнанието му. Така че това, което днес се случва, е за добро. Това, с което днеска се сблъскваме, ще ни даде шанс да се събудим. Следователно, казва учителя, който върши волята Божия, само той може да влезе в света на свободата. Желая на всички да влезете в света на свободата. Как ще придобиете тази свобода? Вие ще придобиете тази свобода, когато влезете в Божията любов, в света на Божията мъдрост, в света на Божията истина. Щом е така, няма да ви казвам как трябва да живеете, но пожелавам ви да влезете в света на любовта, в света на мъдростта и в света на истината. Какво ще правим там? Това не е ваша работа. По този въпрос вие не трябва да мислите. Къде е света на истината, мъдростта и любовта? Знаем, че това са принципи. А принципите са в Божествения свят. В Божествения свят се намира нашата същност, нашия дух и ние имаме за задача да направим връзка не просто само с нашата душа, но и с нашия дух. И да завърша с думите на учителя. Сега пожелаваме на всички да изпълняват волята Божия. Няма по-красиво, по-велико, по-идейно нещо
от това човек да изпълнява волята Божия. С други думи казано, няма по-красиво, по-велико, по-идейно нещо за човека от това да влезе в света на любовта, в света на мъдростта и в света на истината. Желая на всички да влезете в тези три свята и там да бъдете научени от Бога какво да правите. Сега отивате в света на любовта, където ще прекарате до септември. Като се върнете от този свят, пак ще се видим, ще си поговорим. Значи, сега отивате в света на любовта, където ще прекарате 6 месеца. Пожелавам ви добро пътешествие, добър път на всички. Това съм ви приготвила за днеска. И наистина, нека като мензухарчетата и кукичетата, тихичко всеки да работи върху себе си, да премахне страха, защото над нас бдят много висши същества. Може в момента, не искам да им наричам имената, може клифите да работят върху нас, може да има вирус, може да има болести, но най-мощното, най-силното в света, това е любовта. Всеки, който има истинска вяра, както е казал Христос, ще бъде според вярата ви. Желая ви здраве и посрещане на пролета с надеждата да направим тая вътрешна връзка между нашата личност, индивидуалност и същност. Имаме този шанс. Благодаря.